Ето я мисията започва. Къде съм? Направо да не чакам. Аз си ги слагам. Някой много е... Чакай се. С кое да си сложа очила? N. Night Vision. Виж, имаш мини. Аз съм ние вътре, метам граната в нея. Аз също дишам в нея. Пилото няма видео. Чупи телевизора. Това предаване, там показват как му тюнах. Няма така. Няма така. Тук Камъни. ти ще сложиш ли ми или не? Ама къде? Не, тук при къщи, аз не ги слагам никога. Не. За какво? Аз да... Не знам за какво ще ти дадам. Да Ако видиш искаш колко да е сложиш яка да играта. очиста. Хванаха на. Я на другия не успя, убиеш май. Ти не умрай, гад! Ти не умрай! Май вече. Не, тук. Да, искам да видя. Остави и се за мен тези гадове. Аз това повторно не стреляйки. Това е изпълнител. Къде е готвин манджа? Не знаеш, че мога да чупиш чиница. Абе, мръдни ме, аз съм първи. Няма да ти дам място. Няма. Мога да продължавам така цял ден. Мога. Те се показват от нищото. Гейма, не са тук. Спокойно, си умре последна мисия. Си умре, той си умре. Да. Защото те се показаха. Това майта измамва. Не. Не, аз го прибивам. Те се показаха от нищото. Това обаче си не. Има си снайпер. Две. Хе. Видно. С тя говоря. Ето снак мръсен. Кървата. Не трябва да следвам него, трябва да следвам коя патка. Аз не знам на къде трябва да се ходи. Не, тук не ги следвам. Не е там. За там. Да. Да се появи. Сега снайпера ги очистваш. Отсти първо тия с картежките. И сега ще ги оправим всичките. Не, тук. Аз съм тук. Не, тия с картежките. Не е нужно клеп. Кои са тези патки? Не тия. Картежките. Да, там. Къде са? Не се виждат. Първо, че тия патки. Ето, тия двамата. Се ждат. Някой хвана има. Ето там, да ги се ждат. Ето ги, двамата. Също. За кой си клекнал? Не знам, изглежда по-модерно. Ето. А другия в ръчичката му. Аз като го целиш в ръчичката, то... Shift. Спри, бе! Някой го уби. Чакай, още нататък можеш да се мръднеш. Ще там. Чакай само да гледам нещо. И така може. Често. Абе, какво ти пука войната, кой не биш наред? Вече. Топчета, макар. Къде е втората кафешка? Тя е там. Хеликоптера с може да гръмнеш. Сега снайпера не можеш. Обаче, най-бързо тича на там. Извади си автомата. Натисни 5. За какво? Аз и двата ги унищожавам. Това ще ги разкатаем някой от това. Макси, май не се отказва. Братко Джак. Нали Макси? Ох. Изпуснах ли ги? Да. Ще старт на мисията. Дошли за едно
на солета, представяш ли си? Какво мога е така да посилна? Знам. Нека се легава и взимам снаряда. Мамицата му, мамицата му, мамицата му. Що ми се покаже градината, къде е това? Или джито? Не, ме по-лесно това. Аз бомбичките ги използвам само за да бия хеликоптери. Той има и нещо като ги убиш, какво става? Опа, Хеликоптера тук е много гадно от два удара и те прибиват. Накава да ти те спукват от бой. Оня на дебилаците един път оцелях, като на дебилак му бутна шапката. Един път съм оцелявал. Не бе, и там трябва да цепи със снайпера. Така си. Night Vision. Не, сложи ги. Що? Със снайпера изводи. Ай, тук ще дадат двама снайперки. По-добре си ги сложи по-хубаво. И след като двамата ще дадат с... разказаха, дракони. О, дракон. Те ли са? Не, ето къде го. Ай, на тази тераса. Да, Ето ги. Дракон, дракон. Да, бе, сте То само заради това ги дойдохте, да цепите тези дракони. Да. Не с драконите. Те само те двамата с дракони, тия другите не. Просто помогнете на тия жалкари, къснатите. Айде, това беше. Сига толкова. Да. Айде, газ да върви напред. Гъс по-точно. Гъс. Ще му дам аз. След тия започнат да бягат. Бягай. Край, от Стефан. Ще бягаш? Може да се избягат. Ай, дойдоха, малко не се избягаха. Ето тук сега ще газ. Пребият дебилак. Сега гъс ще преби дебилак. Гъс срещу дебилак. Защото то ви е помощта. Газ. 7 пънк срещу грамадата, дами и господа. Его грамадата. Бик, Камаров. голямото прасе. Май да не Ето падне. го. Къде е пънк? Пънк. Той те придаде пънк, айде набий го. Ако те тушираш, ще вземе. Това не е за какво? Защото той е трябвало да отидете да освободите оня. Пък той не ви е завел там. Точно не. Той откачи. И тук лежи като мъртъв. Сега се състезаваме ли, бе? Ама И аз съм подскачах се най-бързия. самоубивам. Аз съм най-бързия, виждаш ли? Се промави. Виждаш Те част колко се съм бават. бърз? Понякога тук не знаеш, че тия старата снаряди. Понякога ако ги очистят, може да вземеш снаряда. Един път взех снаряда и унищожих този камион. Но това почти никога не става. Да. Дай в еднаква ще влезе. Да. Дай влез. Не искам. Страх ме. Дай там по-пряко. Мая понякога един ти скача в къде те пребива. Онзи. Не, един в къщата. Това е мой. Един в къщата. Зечения ми я чупи главата. Кой ме стреля постоянно, е? Ония там. Влезай в къщата. Влизам. Тук за вратата имаше един път, внимание се пука. Това е газ. Газ не би минала и така. Сега така преди си минах ето къде има пребиваш. А, не, е там. Той е? Да. Так. Значи някой от прозореца има някакъв. Тя е ранена. От прозореца е. И от другата страна. Чак сега аз не мога да видя никой. Газ или така минава От и другата го страна пуска. от прозореца. Ето. И сега ще ги оправим. Илате ми! Аз се Това читвам. избяга. Каптан прави се справя добре. Опа! Сега Богу, че го пуска. Ето е газ. Стига, бе! Град на очилата. Защото моя ком при живицата му е най-шибаната на света. Никой няма да види никога по-тъп. Те си умрели, не? Да. Еми те, това са моите руснаците. Да, там. О, снегятки. Гашем от моста. Гръмнах колата. Аз съм лошо момче. Да помощи го не Е, за тук се ги гавишка. Се ги гавишка тук. А я ми как се ги гавиш? Моля да ми само слънската ги коля.
Тук ме кефоня престъпец някакъв. Той никой не може да види нищо. Те стопват.